Дарко, и това е Clash of Clans. Отдавна не бях снимал. Сега ще ми научи за някои съвети в началото, какво да правите, ако например не знаете как се играе или какво да правите. Първо трябва да си апгрейдите все нещата много, ама много, защото това ще ви е от жизнено важно по-нататък. Сега тук си апгрейд на Archer Tower-а. Имам 4-то ниво Танхал, 3-то ниво канони, Мортър първо, но ще го правя, значи ще го направя до утре, ще мисля, че ще го направя второ ниво, защото това взима бая. И сега да ви покажа къде беше, ето тук. Хубаво е да слагате мортъра по средата около уръдия. Защото, например, ако ти пусне гигант и е на мястото на това, което се вира голд, просто пуска гиганти и той от близко отстояние не може да стреля. Ето виждате само какво направихме барберените. Те още не бяха раздушили едно нещо. И сега почваме гигантите. Това беше преди няколко дни. Аз се изтеглих преди една седмица. Почвах да играя и сега съм 11-то ниво. Аз лично на негово място бих разпръснал барберените, така да объркам канона. Не канона, това мортъра. И пускам гигантите. И тук пускам много барберени, за да унищожат ето тези две. И ето. Той е направил мортъра стреля на обем и може да убие някъде към 10 барберена, но ако ги разпръснеш наляво надясно, няма как това да стане. Оп, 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 оп. И добре, ще започнем една битка. Оп, не тук. Винаги се бъркам. Айде да видим. Този... Не знам защо... Значи... Той е много слаб, има много малко ресурси. То става. То наистина става. Обаче много гадно си ги е такова. То мога да такова мисля, че ще загубя. Не, ще загубя. Има много ради и много стени. Този... Не бих казал. Този мога такова. Да, има си пари. То е ясно откъде ще го започна. Пускаме барберите. Да остана 10. Аре, сега гигантите отидат при оръдията. След като убият оръдията, пускам гоблини и те му взимат всичко просто му взимат. Докато барберените си трошат тук. О, не, тук може би ще загубя. Ще пусна още барберени за подкрепление. Аре, барберени можете, все пак сте 30. Знам, че можете. Това ще е доста хубава победа. Не натам. Хубавото на гигантите е, че отидат направо на оръдията. Поне за сега го бия, не като да загубя. Аре, гоблините. Браво, екселент. Аре, бе, почнете канона. Почнете канона, бе. Почнете канона. Поне ще му взема някои неща.
Добре, взехме елексира. Еми, това е все пак победа. Взех и бонус, който е супер. И са, нека си направим пак войски. И искам само да ви кажа, ето тук имаше едно дърво, ама такова паднало. Не му помня точно името, да видим дали тук ще го намеря. Не, едно дърво паднало и то ми даде ето тези 5 диаманта. Оп. И те 5 диаманта той ми ги даде. Значи от едно дърво ми даде 5 джема, е по-точно. Еми, сега какво да правя? Да, ще си направя войски. 4 гиганта, 10 гоблинчета и останалото в барберени. Само да махна тия. По-бързо. Добре. Ето вижте, напишете в коментарите, ако нещо не ви харесва в крепостта или замъка. Канон обаче е отграден от всякъде, да пусне гиганти. И сега, аз пък как се бъркам. Мортера е доста силно оръжие, апгрейдвайте го. От тук би трябвало да ме атакува. Ако някой е умен, би трябвало да ме атакува от тук с барберени. Защото тук са ми мините, аз няма с какво да ги закръга. Аз май имам един... не. Чакай половин час ще свърши това. И не мисля. Ей, те стенички... къде са стеничките, бе? Къде са те? Ей, те стенички... Ще ги сложа... Къде ги сложа? Ще ги сложа ето тук. Ела типа. Аз сега не мога да ги сложа, но ще ги сложа, защото нямам празно място. Не си мисли така да направя, както е тук. Както е тук, само да го махна. Готово. Арчер тауърите ще ми стават някъде към... къде отиде? И забравих да кажа, че ще трябва дефенс. Ей. Беше ме нападнал един с... къде? С 16 балона, които бяха повече, бяха какви? Бяха на второ ниво. Това е демон просто. Аз гледах преповторката. Той просто ме разби. Само Арчер тауърите ме пазиха и поне свалиха един, но другите 16 просто няма как. Разбирате ли? Затова някакси... типа къде отиде. Но не знам наистина Art Defense къде да го сложа. Мислил съм, но не знам къде да го сложа. Златото трябва да ми стои вътре, той е едно от най-важните. Елексира, не е чак толкова важно, но злато е по-важно за мене. Защото с злато ще апгрейдвам всичко. Това се тренира, добре. Да взема тези. Това мисля за този епизод. Ако ви е харесал, сложете палец нагоре, абонирайте се и до скоро.